И здравейте хора, аз съм Cookie Master. Днес ще играем Pixel Gun. За малко ще спра епизода. Нещо, спомням пауза. И така, върнахте. Да. Ако се чуете защо нямам... Не знам за кой път казвам, но нямам много време. Играм други неща. И не знам защо. Така, как се взе? Аз заради утре. Ще спра го и това. Понеже това ще заради утре. Така и се върна. Сега ще ви покажа нещо. Казва ли ви нещо този снайпер? Може би подказва това, че съм си купил нов снайпер. Е този. Събрах от такова честици. 105 беше. Има някакви други. С калашника съм все още. 100 пистолет съм, събирам се за друг. Абе, само пистолета да се разбира. Нека. Това е common, uncommon, rare, epic. И мисля с това, понеже той е legendary. Critical damage, това е critical damage. Понеже това има 16 живот, това има 14, взима 5, взима 4. И не съм го късвал никак. Затворям не това, често. Да, нищо. Интересно, няма да се падне, както винаги се пада, освен диаманти. Които за тези диаманти ще отваряме често, понеже няма за какво ги ползвам. Наблизо от пистолета, обаче какво спрем? Не знам, май не мога да го ползвам, аз спечелих едно такова. Пак диаманти. Не знам защо. 3 пъти още да отварям. С фриспин диаманти ще ме се падат сигурно сам. И накрая ще ме се падне някакъв скучен скин. Или каска, която нищо няма. Ето. Скучен скин. Soldier. Не би трябва Soldier. Така. Да отварям предпоследното, ако е пред. Няма да е предпоследното, разбира се. Ще ми се паднат още 3 диаманта. И фриспин. Какво друго се падне? Това е фриспин. И най-накрая пари, бе. Те па 5 пари. Те нищо. И това е последното отваряне, когато се падне. Диаманти, както зная. Познах. Казвам, няма сигурно да е последния, не знам. Дано е, че не ми се отваря много. 3. Още по-добре направо. Да. Чакайте да покажа. Армор вече с този. И може да се направя това само за грейд 38. Намалено ми е. Така. Къде играм? Бях играл дуел, имах. Обаче само 2 човека играем. Аз и някой друг. Така. Дед матч. Вече ми ракетна раница да знам. Играем тук. Спръх клипа, че стана 4 минути, много дълъг, само отваряне на съдъци. Ще спръх клипа, докато почна. И към. Сега. Заради по-добре. Сниме с моя legendary калашник. Ой, той е така. Какво? Нищо не усетих. Как стана това? Еба. Аз нищо не усетих.
Така че го ми хвърга. Това е дракон. За дракон разбирам. Значи нищо няма да направя. Някакъв мега якото оръжие. Аз мога да поставя. Поинг! Така, бихме го. Време. Мега яките оръжия имат тия. Но искам я да ги имам тия. Патрони. Нека. Армор. Няма го взимам. Да, с всичко тук е с диаманти. Да, аз нищо не можавам. Те ме скършиха. Да, вече съм на тази лига. Златната. Да, първи има 4. Той си е купил мега оръжието. Не знам как те си имат мега оръжието. Да, и това ще е за клипа. Надявам се ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Ако не сте, го дайте. И не забравяйте се абонирате, ако не сте. Довиждане.